Алло. Да не сюрпризина, не. А? Близина, да не. Не. Ого, Не надо. Не така е. Това е кинески да звърваме. Оба, легните си, да се потирайте, шо правите. Проговарам, бъде. Кушта? Трайва. Да, за 2 часа една вечер, шо правите. Сега, мора да договорим в 5 часа, шо ти кажа. Шо мора? В 5 часа. И шо до 5 часа, кажа си идете? Сега, ние звъниме, па ние се концентрираме, събираме, платим на кешефа, па се връчаме назад, па ти е напред, па ти е звънал у кина, па чакахме да се разбуди той дневния чеш, шо ти кажа. Сега се разбуди... Так. А сега шо, защо само на един ден бе, дойде нигде? Не бе сега, вчера видя кога си дадев. Това не е лъсно не се дадева. Денеска е по-дем. И утре кога ке удиш и ти се на работа, шо ке правиш? Ще видим на тъм път. Айде, надим да бъдам. Айде. Айде.